Ето ни хора пак и не пак, ами просто малко имаше затруднения в първите части. И както знаете, да, днес е и Дафурио с нас. Кажи нещо, бе. Здравейте хора, днеска да пипиме ще снимаме клип. Седни си на този стол, бе, седни с малко на този стол, много сдалече се чуваш. Не съм далече, на стол съм. Ама сега, иначе беше да малко далече. Както и е хора, днеска за да пипиме ще снимаме клип, само че аз няма да той без иска си изтри Майнкрафта и... Да, случи са инциденти. Са малко трябва да папаме, защото нямаме... Ама нямаме това... бутчета. Дали не е Слендъра? Не знам, че Слендър ли е, какъв е, не го знам. И най-важното е, че се нахранихме. Хора, нека ви разкажа малко за канал, какъв ще е канала на Sky Shooter, защото... Сам Sky Shooter, Хайзе, малко да играе. играе. Внимателно на Sky Shooter. Той може да снима клипове на Drift Race Japan, на Minecraft и още игри. Хора, мултиплеера ни твърде много лаги, защото много хора има и... Да, и затова може да снимаме на синглплеер. Да, по-хубаво е да снимаме на синглплеер. Но аз гледам да снимам повече и на Minecraft, защото от една година не съм снимал. И на тебе, Дафурио, ти казвам, наистина от една година не съм стримал. Може е дялно. Ама на Minecraft не се снимал, на други игри на си. На Minecraft и на другите. На някои си, ама... Не пак снимам, бе, Емко. Как ти е? Малко хубаво, това под земята няма, защото после трудно се изкачвам. После роклята ти пада. Нали, Деляне, после роклята ще падне. На Гален? На Галенчо Маленчо. Хора, искам да ви кажа, че Sky Shooter е много голям фен на Гален. Гледай се от та. Аз съм лекичко, ама не толкова като... Ти си повече от мене, бе. Ай, сега друго да говорим, защото... Сега това не е... Да, както и е. Просто иска да разясня нещо за тебе, на хората. Аз не съм фен на Гален, даже и почти не слушам песните, аз просто пускам заради тебе. Както и е. Заради мен не ги пускаш, ама както и е. Айде да тръгваме на лов. Той е вечер, хора, ние сме мъртви сигурно. 100% ще умреш. 100%. Оживявал съм една вечер, сам вънка. Една вечер си оживявал, бамо ми оживява. Една вечер, иначе още може да направя. Аз знаеш ли как съм оживявал? Как? По клоните на дърветата. На Майнкрафт. На тело си направих една къща на дърветата. Кожа на зомби, човек. И нито паяци, нито Чакай стрими. малко, кожа на зомби. Ко даде? Нищо. Аз викам брони даваш, бе, пич. Ще имаше енчант каска. Хора. Зомби бил богаташ. Кой левел ли е бил? Емко? Кой левел ли е бил? Знак. Айде, бе. Ще бън крипа. О, не, паяк. Бягай от тука, майка. Бягай от тука. Не е хубаво да... Чакай да ти чупя стълбичките. Ох, сори. Не е робка! Ох, как ме взриви. Деляне, аз па Деляне, Дафурио с това беше амулган. Сега ми скочиш, Вместо ти да ми скочиш, аз ти скочих. Аз пък Мартин и аз Sky Shooter гледай да не те убият, че... Да, те не ме убият, аз съм много силен. Той никой не може да ме барне. Ето, скелет сам да ме пипнал с стрелата, си още съм го отстреля. Бягай, бе, бягай, бе. Ох, как тъмба. Не ga пащерата. Добре, че имаме една факула. И сега свършваме, защото до тук, защото трябва да видим какво ще правим сега. Ще изчакаме сутринта. И чао!